принцип данък като дефиниция е нещо, което вие давате на държава, почти винаги, нали, става въпрос за държавата, когато става въпрос за данъци, или пък на вашата община, на местната общност, и също което вие не очаквате някаква насрещна услуга. Начинът, по който после се харчат данъците, в различните страни има определено ниво на някаква различна степен на свобода за това дали хората могат по някакъв начин да окажат как искат да им се харчат данъците. В най-масовия случай като демократичен минимум това е когато има избори, просто знаете каква е програмата на някоя партия и казвате, ето тези, като дойдат на власт, имат идея как ще се харчат данъците ни. В най-развитите случаи вече има поне на местно ниво референдуми, както например в Швейцария като форма на управление, където нерядко има допитвания и как и за какво ще се харчат данъци или какво количество местни данъци и такси ще се събират. Особено, нали, пак казвам, в една такава страна като Швейцария, където всъщност общините получават много голяма част от дела, който се полага за данъци, за разлика от България, където почти всичките ни данъци отиват първо в централния бюджет, дори когато са събрани за нещо, което си е съвсем местна дейност на дадена община, и след това се преразпределят отново към общинските бюджети в много голяма степен, не на 100%, но в много голяма степен. Имаме тук една тема, която пак ни връща към данъците, това е темата за данъчната справедливост. Вече ви беше отправен въпроса за данъчна справедливост, офшорк и данъчен рай. Всъщност всички тези практики, които целят да укриват данъци, водят до една деформация, до това не всички да имат, така да се каже, равна възможност в икономиката. Представете си една глобална корпорация, която за това, което работи и произвежда в една страна, която успява да завърти капиталите някъде през Каймановите острови, през Швейцария, накрая да кажем, има възможност да си изцяло да избегне ДДС или плащане на корпоративен данък. То е една такава компания, със сигурност има много, много по-голямо предимство в сравнение с малкия бизнес. Една малка книжарница, едно малко кафене, една фирма с малък цех, нали, които произвеждат, които имат база само тук в страната и които нямат възможност да използват тези глобални данъчни врътки, за да могат да избегнат данъците. Това е една друга основна причина, защо малкият и среден бизнес през последните две десетилетия пострада изключително много, защото има такива глобални структури, които избягвайки да плащат данъци, успяват да трупат много мускули и месо по кокала на банковите си сметки и по този начин да се превръщат в едни изключително силни играчи. Това е причината всъщност едно екологично НПО да се интересува от темата данъчна справедливост, защото много често малкият устойчив бизнес, който е на местно ниво с малък въглероден отпечатък, не успява, изнемогва пред международни корпорации, които по линия на глобалната търговия с голям отпечатък екологичен водят своя бизнес. Другата причина ние да се интересуваме от темата данъци е и данъчен рай. Е това, че в много страни, които представляват данъчен рай, има много висока степен на тайнственост, на тайна по отношение на това кой стои за даден капитал. Така, например, в Швейцария номер едно в света, всъщност в Швейцария данъците са високи, но да си го кажем направо, ако искате да перете пари, това е една чудесна страна, която ще ви предостави отличен чадър, за да може пари, които идват от доста съмнителни източници, да ги преперете и да успеете след това да ги изведете на светло, без да трябва да показвате кой е собственика за тях. И другото е, че, нали, те почти не плащат данъци, с което се стига до едно деформиране на пазара. Има много хора, които са за и против плащането на данъци по ред причини, но това, което няма спор и което е факт, е, че имаме ситуация, в която едни плащат, други не плащат и в крайна сметка като резултат имаме такива юридически обекти, които в крайна сметка имат много сериозно икономическо предимство пред други.
и това всъщност води до деформации в икономиката и в пазара. Продължавам с другата страна, с която да ви покажа защо ние като еколози се опитваме да бъдем по някакъв начин да оказваме контрол и влияние върху това как се харчат средствата. Правителствата и обществените финансови институции, ако ги включим също в този кюб, реално представляват най-големия портфейл. Нали, ако ги разпределим по страни, естествено има корпорации, които имат много по-големи бюджети и активи в сравнение с някои държави. Но като цяло и като правило в икономиката, в една страна правителството е най-големия портфейл. С обществените поръчки всъщност се оказва едно огромно влияние върху пазара, което се дава сигнали към производители, към всички икономически играчи, на къде трябва да вървят нещата. Този тип изразходване на средствата всъщност може да доведе, да кажем, до средства, които приоритетно се инвестират в асфалт и в бетон, което ние наричаме сива инфраструктура, или напротив, тези средства могат да отиват за развиване на човешките ресурси, за повече зелена инфраструктура, за повече транспортна инфраструктура, включително като железниците, които имат много по-малък въглероден отпечатък при използването си, в сравнение, да кажем, с автомобилния транспорт. Всичко това представляват едни решения, които са много, много важен сигнал за пазара, или както е в България, са буквално основния пазар, защото тук ужасно имаме една много централизирана държава, в която разпределението на бюджетните средства кара абсолютно всички играчи да гравитират около тези пари. Или да се чувстват смазани, когато не са приятели с правителството в момента, за да могат да се осигурят поръчки и бизнес, който могат да работят. Това е причината, поради която и ние като екоорганизации се опитваме да влияем. В по-малка степен имаме възможност да влияем на националния бюджет, просто защото в България не са предвидени достатъчно механизми. Максимумът, който може да се направи, е хората, които имат добър поглед върху това, за какво е предвиден националния бюджет, на време преди гласуването му да се опитат да нададат вой, че примерно има прекалено малко средства за образование или важни мерки към Министерството на околната среда и водите са тотално урязани, за сметка на това да можем да се подслушваме повече, да изградим поредната автомагистрала на тройна цена, отколкото всъщност реално би струвала или нещо подобно. Искам само да ви покажа тази графика, която е направена от колегите от Tax Justice Network, мрежата за данъчна справедливост. Те от години правят страхотни разследвания и това, например, е в Обединеното кралство, как се формира цената на банана, който идва някъде от Латинска Америка. И какво имаме? Значи, това... От една лира. Ето това парченце от банана тук изразява като в пенсове какво е платено за производството на този банан. Те имат платени 1 пенс данъци в Латинска Америка, 10,5 пенса са декларирани като други разходи за производителя, нали? И 1,5 пенса са отишли за работниците, за да могат да наберат този банан, да го отгледат, да го напръскат с химикали, които обикновено никак не са приятни за работниците в Латинска Америка, защото там стандартите с химикали са. Ето всичко това като стойност, което виждате, са Кайманови острови, фирмата, която извършва покупката от Латинска Америка. Финансови услуги в Люксембург, още 8 пенса. За страховки на островите Ман, 4 пенса. 4 пенса за използване на бранда в Ирландия. Не е толкова страшен данъчен рай, но все пак. Менеджмент, остров Джърси, един прекрасен данъчен рай. Специално ни разказваха истории колегите от въпросната мрежа, как отишли един път да проверят някакъв офис на остров Джърси.
е така насред полето, където си работят някакви трактори, си отглеждат някакви култури, нали, остров Джърси между Франция и Обединеното кралство, което се гледат картата. И там насред полето имало една къщичка с макове от 80-те години, които представлявали компютрите. Нямало абсолютно никой в офиса, общо взето за половин ден на седмица се завърта някакъв работник там, за да може да изяде сандвич от хладилника. И си тръгвал, нали? И това представлявало офиса, който генерира ето тези прекрасни суми. След това имаме дистрибуторски разход на Бермуда. Всичко това са данъчни. Тук вече са това е декларираната печалба на супермаркетите, от която, разбира се, само някакъв малък процент се плаща към бюджета на короната в Обединеното кралство, а всичко това са декларирани разходи на супермаркетите. Тоест, ето от това парченце и ето от това парченце имаме някакво още по-малко парченце, което сигурно тук няма да ни стигне пиксел на тази графика, за да може да ви го покажем, което реално се е платило като данък от стоеността на това, което потребителите накрая са кеширали на касата на магазина. Обществените средства се събират, за да можем да си осигурим обществени услуги. Вие изброихте много от тях, нали? Строителство на пътища, армия, пожарна, обществено образование, общественото здравеопазване. И всъщност тези обществени услуги са в тяхната идея е да имаме компенсиране на така наречените пазарни дефицити. Т.е. хората в някакъв момент не могат да разберат, че утре може да им трябва спешно пожарна или пък си казват защо аз, нали, трябва да изграждам тук някаква такава система, а не всички солидарно. И, нали, идеята е да има някакво такова солидарно разпределение на тежестта за обществените услуги, което да се поеме от държавата и институциите. Разбира се, критиците на данъците и не съвсем безправо, защото, нали, ако критиците на данъците говориха пълни глупости, сигурно ще имат много по-малко поддръжници, но те имат доста поддръжници и имат с какво да обосноват критиката си. При употребата на обществени средства имаме немалко канали за използване на влияние, за злоупотреби и за неефективност. И тези неща са просто вродени в една такава система, в която правилата се определят на политическа база, т.е. определени политици, нали, с малки вратички могат да осигурят голяма предмина за определени стопански субекти. Нерядко имаме ситуация, особено в България, нали, като загледате цените по обществени поръчки, имаме ситуации, в които нещата струват в пъти повече, отколкото реално трябва да бъдат. Има доста малка конкуренция, поне в рамките на, поне при тези хора, които дават обществените поръчки, на които работят в институциите. Реално, нали, имаме ситуация, в която хората не гонят, да кажем, коледен бонус някакъв заради изпълнение на ново. Сега има някои по-хибридни варианти, в които има и такива моменти, но като цяло това си, в повечето случаи това са хора на почти фиксирана заплата. Ако успеят да припечелят допълнително от някой европроект, това е ситуацията, но дори там те не са притиснати по никакъв начин за да дадат най-доброто от себе си. И това, да кажем, извън злоупотребите има една такава вродена неефективност в тия обществени поръчки. Но въпреки всичко, опитайте се да си представите живота без тях. Да нямаме обществени услуги, да нямаме всичко това, което в някои отношения, нали, може би ни лъха на посредственост. Но аз поне съм бил в държави, в които обществени услуги няма. И честно казано, и най-лошите обществени услуги у нас са ми за предпочитане, пред това изобщо не няма. Няма много за маневриране, няма предвидени никакви процедури, по които гражданите могат да участват по някакъв начин. Процеса, ето го, Министерство на финансите предлага, Народното събрание го обсъжда в комисии, след това в пленарна зала, гласува, приема. Общинският бюджет е това, което е най-близо до вас. Както казах, нали, хората се познават, виждат се проблемите на общността, проблемите на населеното място. Тоест, атмосферата е много по-лесна за работа и
реакцията, която нали, идва от властите, често е много по-адекватна. В тази процедура има предвидени такива, както ги нарекох, entry points, не знам как на български да го... място, където можеш да въздействаш. Общинският бюджет предлага се от в случая нали, на София се предлага от заместник кмета по финансите. Първо се представя на политическите представители в столичния общински съвет. Тоест, тук вече вие имате такова място за въздействие, чрез партията, за която сте гласували, нали, определените хора, които са там, ако сте поддържали контакти през целия мандат, направи това, направи онова, прати ми тази информация. Те естествено ще са много по-лесно ще реагират, ако вие поддържате такъв системен контакт, ако не сте ги обидили много междувременно. Защото да, и това може да се случи. Но пък е морално полезно за тях. Така че тук вече имаме една точка, може да разберем информация и може да отправим конкретни искания. За Земята и организацията, на която аз съм член, информационен и учебен център, са членове на една голяма мрежа от организации, BankWatch Network, която се занимава по-скоро с финансовата страна на въпроса, да атакуваме финансите, които финансират проекти, които биха имали увреждащо влияние върху околната среда. Такъв път стратегически е избран много отдавна. И добре, имаше, нали, става дума за държави в Централна и Източна Европа, имаше един първи програмен период от 2007 до 2013 година на европейските програми, ако си спомняте. Той беше с много големи проблеми, направи се набързо, Европейската комисия направи един голям реверанс към повечето от тези държави, одобри им документи с лошо качество и след това ние 7 години започнахме да сърваме тази попара. Под формата на лоши проекти, на лоши правила за тия проекти, така че ние в един момент, мисля, че 2008 година в BankWatch решихме: чакайте сега, това е голям проблем, ние трябва да подходим по-стратегически. Нека да се организираме от сега, така че да участваме в целия процес на създаване на следващата многогодишна финансова рамка, която е 2014-2020, до националното ниво, където са оперативните програми. Нека да вложим максимално усилие, на които сме способни, колкото сме там 15 човека, за да постигнем, нали, максимален резултат при самото програмиране на продукта. Така че, надявайки се, нали, нататъка проблемите да са по-малки в сравнение с предишния период. На всеки един от тези етапи, многогодишната финансова рамка, тя се предлага от Европейската комисия. Работи се върху нея, нали, това е един процес, който трае няколко години. Казах ви, ние започнахме, мисля, 2008 и, нали, 2014 вече бяха налични оперативните програми. Когато се приеме тази многогодишна финансова рамка, се одобряват регулациите, нали, правилата, по които ще бъдат изхарчени тези пари. В които този път, за разлика от предишния път, много ясно се записа какво, как с тези оперативни програми да стане, по какви правила, доста по-стриктни критерии. Самите европейски институции, опарени от мащабните злоупотреби по тези оперативни програми, казаха, трябва да ги стегнем нещата много жестоко, включително има редица механизми, по които тези оперативни програми да бъдат спирани. Това, което бяха скандалите до сега, е някакъв максимум на усилията. На практика нямаше механизъм да бъдат спирани оперативни програми. Това, което имахме като спирания, бяха просто временни. Сега има механизми доста по-сериозни. Тези регулации, те се предлагат от Съвета на Европа и се гласуват най-накрая в парламента. И там беше първото място, където ние участвахме.
налични са, публикуват се регулациите, техните драфтове. Ние работихме върху тях, след което работихме с евродепутати, политически групи в всичките държави, където живееме, всеки с националните си, от други държави, нали, с когото намериш някаква реакция, нали, като депутат, предлагаме. Вече бяхме наясно към този момент, нали, бяхме много добре идентифицирали какво искаме, какво не искаме. Така че съвсем конкретно им предлагахме, моля в точка 6.3, нали, променете текста от така на така. Защото, нали, обосновка. Към депутата? Европейските депутати, да. Нашите или като цяло? И, като цяло. И с наши сме работили, някои са вършили работа. Долу картинката е окей. Нали, струва ви се далече, струва ви се невъзможно, но не е така. Правили сме го с имейли, после няколко пъти телефон, нали, за да подгряваш, да не останете просто на един имейл. И имахме и резултати. Имахме и резултати от български депутати, които променяха неща в текстове. След това вече, нали, когато имаме тази рамка, когато имаме правилата, се определят и самите суми в фондовете, от които се финансират оперативните програми. Там нямахме, както ние ги наричаме, entry points, така че, нали, нещата си се движиха автоматично. И тогава вече дойдохме на националното ниво, тези оперативни програми. Трудна беше работата в България. Просто нашите власти, ето, нали, аз бях в транспорта, Гената се занимаваше с енергийните неща в регионално развитие основно. Много трудно става. Те приемат така, че са в една крепост, че трябва да се борят за неща, но все пак нещата се случиха много по-добре в сравнение с предишния период.